нещо, което се случва в българската общност в Тел Авив. Организиране, добре е, има желаещи, няма кортове, има топки, има бира, само да се намерят добри играчи, които да продължат традицията, започната от години от българите. Турнира е прекрасен и младите и по-големичките получават страхотно удоволствие. Най-важното е да се изпотиш и да играеш до последна капка пот. И най-вече на моя партньор всичките топки вече влизат. Особено е важно да благодарим на Рени и на всички останали за добрата организация, защото това е толкова трудно да се постигне. Грешката е обща на моето. Като е обща, връщаме назад. Не може да върви. Моите точки са спечелени на корта. И моите точки са спечелени. Това е грешка, връщаме назад. Така, нищо няма да връща. Просто се разменяли. Тук е много напечено в момента. Недоразуменията от село Дълбоки. Гросмайстор Желев. Той от село Дълбоки ще изпее на 5. Няма гейм. Върни малко. Има бърка до година. Ние го печели само се разменяли. Първия сервис губи Ники. Първия сервис Ники. Как ще какъв е този гейм? Само сме се разменили местата на сервиране. Как ще спечелил този гейм, като първия сервис съм губил аз? Моля да ми отговориш. Виждал ли си такова нещо някъде? Когато сега казвам на двама ви. Когато аз вие сервирате, аз броя резултата. Вече ще сервираш. Няма гейм в тениса. Ама аз тук играе 10 пъти за цял гейм да спечеля на торта и вие сега този гейм няма да го происти. Бъдете работа. Бъдете работа. Аз с една краката и здравето тук да спечеля гейма ви няма да ми го происти. Жело, първия сервис. Никакъв случай да се преиграе гейма. Техническа победа. На кого? На хората, които са прави. Кои? Рони и Ники. Не. В такива ситуации, според закона, тенисния закон, се вика съдия, който решава нещата и всички трябва да мълчат. Обаче те не викат съдия. Така е, когато се правят състезания, където и да било. И най-големите състезания, и по-малки състезания, това е. Сега ти си съдия. Не моля ли да вземеш тук? Никой не ме е поръчал да бъда съдия. Кой трябва? Аз те поръчвам. Che sarà della mia vita, chi lo sa. So far tutto, forse niente, da domani si vedrà e sarà quel che sarà. Кажете, моля ви, две думи за след този тежък мач. По една дума. Трудно да си играе с африканци. Поддържам моя партньор 100%. Ще участваме на откритото първенство на Африка. Матчът е колосален, нямам думи. Точно искам да поздравя от дъното на моето сърце Желио за това шоу, което направи. Желио, ти си велик. Няма никакво значение, имаш едни от мене, специално ще ти купа едни нови на коленки. За следващия матч имаш на коленки от мене. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Моята жена баща ракетата. Само да имаш. Няма да играе на